Здравейте хора, аз съм Зиги и днес ще играем Five Nights at Mickey's и сме вече трета нощ. И мога да печеля едно нещо, ако мина като на нива. Искате ли да видите? Извинете ме за малко да оцеля. Не мога да целя. Най-накрая оцелих. Вижте, нов пистолет си имам. Мога да стрелям. Да. Добре. Май не съм ви казал, но ако си на трета нощ, може да печелиш като оръжие, работи. Ето. Ето го там. Гледа, че без искам да насложа пръста. И да започваме първата си нощ. Ей! Да почваме. Да уча на камерите. Но изглежда, че на сцената и гледа към камерата. Изглежда, че към партиерите също е спасен. Бабичко, видях сцената. И в ванята няма нищо интересно. Изглежда, че това са местата. Прави. Не вземам това. Какво ли става? Защо? Лампите иска да се изкъса. Лягам. Трябва да заредя с патрони. Ще си бъдем кола заредя. Заредих. И тръгваме. Аз само да настроя такова. Извинете. Бързо, презареждам. Извинете ме. Отидавах камерата. Оцели го. Не. Бягам. Трябва да си върна патроните. Ще върна, когато си ги върна. Хора, взех ги, да видим какво там по камерите. Почваме. Няма нищо тук. Изглежда си там. Изглежда, че си там. Кутите. Хайде пак да проверим камерите. Почваме. Нищо тук. Какво? Видяхте ли само как той легна
Коти де. И да, имам с пистолет и съм защитен. Да, сложа едно патронче. Добре. Камерите, после ще ги проверим. Ето са, къде е? Няма го да прегледаме камерите. Нещо тук. Какво? Няма го. Какво за? Що го няма? Няма го и тук. Къде ли може да е? Няма го и тук. Къде ли може да е? О, няма го, няма го. Няма го тук. О! Здравей. Сори, но това са правилата. Не бива да те пускам. Добре, да мине. О, не! Не, защо не си донесох пистолета? Чак да се стрелям. Бързо, бързо. Овай. О, вратите затворени, вратите затворени. Оф. Да прегледам пак камерите. Няма нищо тук. Няма го и тук. О, ето го. Я, че мога да отворя вратите. Веднага ги отварям, че те ми свършват. Бързо отварям вратите. Тази отварям. Да, тази става. Или не, има страхотна картинка. Добре се я бойди сали. Тази моя си, тази не я взима сила. И тази взима сила. Не излезе. С пистолет си малко. Дъг. Нали? Те ли той? Знаете ме за малко. Добре, сме знаете. Ето го. Огън! Застреля го в кръка. О. Къде е той? Ето го, сори. Оцели го. Още един удар. О, извинете. Още един удар. Удари го. И най-накрая. Ракетата, ако оцели ракетата, значи много силно. Свърна, когато направи ракетата. Върна се. С ракетата. Точно в слабините. Какво за... Няма патрони. Не. Вземам патроните, обирам се багажа. О, не. Тръгвам, бягам. Добре, най-ко ще направя и това. Ой, още 5 минути имаме да оцелим. Това. О, исках да го изстрелям направо, но ще го взема. Трябва ми с патрон. Ще го вдигна пистолета. Добре, скоро. Не стрелям. Няма да стрелям. Колко още имам да оцелея? Още много време оцелявам, 2 часа вече. Оцелявам, не точно 2 часа. Трябва да изяда патрона, защото маха. Какво? Как се залипи тук? О, май бе. Се върнем, когато стане. Направих това, няма съм с пистолета повече.
и да гледам камерите. Намел си, връщам се. Какво правя? Ще чакам още 1 час. Гледам, когато мине 1 час. Мина вече още 1 час. Рекордвам от точно 1 час. Ма пропуснах за мърдане ви бъде. Скоча! Не, затварям. Приготвям си пистолета. Пир. Ударих го. Зареждам и удар. Да се отдръпна малко. Взимам и не оцелих. Оцелих му леглото. Оцелих го. Добре, това ще бъде малко трудно, рекоската. Трябва, айде. Ако ми влезе в офис, аз съм думт. Айде. Ракетата ще стреля точно след 5, 4, 3, 2, 1. Пиу! Стреля го и ти зад него. Патрона! Цели го! Бяга! Пистолетът ми е там отвън. Какво да правя? Пистолетът ми е отвънка. Много агресивен. Свърша след 2 минутки и свършва нощта ми. Да отидем да камера да видя какво се случва в коридора. Тръгна. И пак не седната. Ето го. 1 минута оцелявам. Ето го. Пресключвам към офиса ни вече. Добре. Добре, отворя тази. Няма го. Няма го. Ще се взема патроните обратно. Тук единият, добре. Другия пистолет. Другия. И да не забравя пистолета. Да ги сложа. Колко има. Добре, ще се върна, когато успея.